11 иновативни продукта представя на своя щанд на Международния технически панаир тази година българска компания, която още в първия ден на изложението сключи 10 договора за изграждане на екокъщи. Международен панаир Пловдив. Създаваме нови възможности. Ние в две направления работим, даже в 3 направления работим тая година на Пловдивския панаир. Това, което показваме. Първото, което показваме, това са направихме специална социална програма за българския граждани. Това са нашите къщи, къща 70 квадратни метра, която е с първоначална вноска или 7500 лева, или 10 000 лева и със срок на изплащане после по 500 лева на месец в течение на 20 години. Какво е 500 лева? Пловдив наема е 500 лева. София наема е 600-700 лева. Варна, Бургас наемите са също някъде около 500-600 лева. Ние решихме да направим такъв продукт, за да може хората, които живеят под наем, да си вземат къща на изплащане. Наместо да дават, да ги губят тези пари, като живеят под наем, те изплащат си къща и тухличка по тухличка, икономисват и си получават къщата след... това е... Де мислите тези къщи да се изграждат? Ние имаме участъци, които сме купили. Това е около Варна, село Звездица. Там ще е около селище, около 50 къщи, което е около Варна, около село Звездица. Около село Банево, село Ветрен сега, което е около Бургас. Пловдив сега подискваме участъци и в София подискваме участъци за строителство. Ние правим сега 2 социални програми. Социална програма с наши средства и помагат ни няколко партньора банки. Програмата се казва 2 социални програми правим. Това е младо семейство програма и първо жилище програма, което средната цена на квадратен метър, ако излиза някъде на нашите къщи, е около 370 евро за квадратен метър, което това е много достъпна цена, ако човек плати веднага. В разсрочително плащане това пак е достъпно, защото хората, които нямат собствени къщи, по-добре да плащат 500 лева, да си икономисват, да ги плащат в къщата, да си ги вкарат, отколкото да губят, да дават на наем. Търсят ли се тези къщи? Те са екокъщи отново, нали? Това са екокъщи, които имат много ниско потребление на електроенергия. Това е... ние гарантираме, че с тези уреди, с спецификацията, която е на къщите, едно семейство няма да харчи повече от 50 лева на месец за електроенергия. Не повече от 50 лева, защото ние имаме спецификация какво е вътре като електроуреди, като топлина и така нататък и гарантираме, че не повече от 50 лева на месец ще се харчи като потребление. Съответствено, в един апартамент, в един блок, средно зимните месеци хората харчат по 220-250 лева. Къщата е 70 квадратни метра. За едно младо семейство с едно дете, това е идеалната къща, която може да живее. Това е първото, което ние правим. И сега разработваме още една програма на бъдещето, което семейството расте, тая къща му става малка, то ще може тая къща да си я върне и да се вземе друга по-голяма къща. Съответно, ние тая къща ще му приспаднем в вноската на голямата къща. Това го има в прелеките коли. Решихме да направим абсолютно същата програма с къщите. Средната цена, която е за месечно плащане, по тези къщи, които са 70 квадратни метра, е 500 лева на месец. Да, ще има и по-малки къщи, но ние сега ги разработваме. Ще има къщи около 50 квадратни метра. Ние смятаме там цената ежемесечния платеж, това вече да е някъде около 380-400 лева. Има ли търсене тук в първите дни на изложението? Мога да кажа, че ние вчера вече само за първия ден на изложението имахме 10 договора подписани. Да, сериозно казвам, 10 договора подписани вчера на първия ден на изложението и това е основно наши колеги, които работят на изложението. Те дойдаха и всеки човек каза интересно, искам да си купя къща и имахме 10 договора вчера. Днеска се надявам да е по-добре, защото вторник тая промо акция, която я правим, само за Пловдивския панаир. Ние съвместно с Пловдивския панаир беше разработена тая акция, за да може на достъпни цени хората да могат да си вземат жилища. На каква стойност са тези 10 договора, които сте сключили още в първия ден? Стандартни договори. Ние основното, което имаме къщата Family 65 и Family 70. Тя средната цена е някъде около 50 000 лева на къщата, която са сключени. 10 договора по 50, половин милион. Тоест можем да кажем, че участието ви в Международния технически панаир е не само успешно, но и ви носи бъдещо развитие.
Ние винаги сме доволни от Пловдивския панаир, защото колкото години сме участвали на Пловдивския панаир ни се изкупува с лихва. Защото всяка една инвестиция, като под наем, всяка една инвестиция в участие на Пловдивския панаир, тя още на първия, втория ден се изкупува. Те не се връщат тези пари с лихвата. Значи и следващата година може да ви очакваме с иновации. Да, ние всяка година участваме на Пловдивския панаир и смятам, че всяка една година ще имаме да удивим хората с нови продукти.